рязка промяна в политиката на Великобритания и то в навечерието на посещението на премиера Дейвид Камерън у нас. Идва време, в което Великобритания взема важно решение да се включи в военните действия, но тук може би по-скоро трябва да говорим за това има ли нова светлина в отношенията между нашите две страни. Добре дошъл, казваме, на Милен Керемечиев, бивш заместник-министър на външните работи, експерт. Здравейте. Здравейте. Вие заместник-министър на икономиката, между другото, да. Важно е да говорим във всички аспекти отношенията ни с Великобритания. За да можем да направим един сериозен анализ, трябва да погледнем малко назад във времето. Исторически погледнато, отношенията между България и Великобритания винаги са били сложни. Имайки предвид и двете световни войни, в които нашите две държави са имали противоположни страни. И това обуславя факта, че за последните години от нашата демокрация това е второто посещение на британски премиер. Преди 16 години господин Тони Блеър направил такова посещение. И още по-важно е, че това е първото посещение на британски премиер след влизане на България в Европейския съюз. Което всъщност е и според мен основната причина господин Камерън да е в България днес. И интересното е, че за първи път Великобритания иска нещо от България като член на Европейския съюз. Какво е това нещо? Нека да го назовем с реалните му стойности. Това, което Великобритания иска е не само от България, но и от всички страни членки на Европейския съюз да подкрепи едно особено членство на Обединеното кралство в Европейския съюз. Великобритания винаги британците и Великобритания винаги са чувствали като особен член на Европейската общност. Те не искат да бъдат в еврозоната, но пък искат британския паунд да влезе в този вид валута като равна с еврото. Те искат по-особени правила да действат за Великобритания в Европейския съюз и искат всъщност промяна и в европейските правила, което не е лошо. Една такава промяна обаче как ще се отрази на България? Защото в изказването си в Министерския съвет вчера Бойко Борисов каза, ние с нашата фискална дисциплина, да кажем, се противопоставяме на тази тенденция, разделянето на Европа на две скорости. Обаче една такава реформа не означава ли именно такова разделяне? Означава и затова преговорите ще бъдат трудни. Отново казвам, господин Камерън да дойде в България, това означава, че той вижда и поставя цели в европейските държави, къде би имал по-трудни преговори и за това идва лично, за да може да ги води. Така че, според мен, разговорът, който в момента трябва да се води в тези 2 дни, трябва да бъде на равнопоставеност. От една страна, България наистина за първи път, като страна член на Европейския съюз и на НАТО, има възможността да каже своето мнение, което да бъде изслушано от Великобритания и нашият глас всъщност е един от важните гласове в общата политика на Великобритания, като страна член на Европейския съюз. Със съжаление, аз не съм оптимист дали Великобритания след 2017 година ще остане член на Европейския съюз. Имате съмнение, че референдума може да се окаже и капан за политиците, които го предлагат? Така смятам и за това, всъщност това не е само мое мнение. Господин Камерън, според мен, също е притеснен и за това предприема тези совалки, тъй като ако той не успее да договори с страните членки на Европейския съюз промени в правилата по този начин да успокои британците, че британското ще остане британско, а европейско ще остане отново британско, той наистина ще загуби гласове и 2017 година този референдум може да се обърне и Великобритания да излезе от Европейския съюз. В момента използва като кос Камерън на референдума, защото заплашва, че ще излезе тя всъщност една от големите икономики в Съюза. Но ако предположим, че той намери подкрепа и тези реформи се случат, какво ще стане с България? Какво ще загубим ние? Не е ясно какво ще загубим, тъй като икономически погледнато Великобритания, ако излезе от Европейския съюз, ще има щети в двете посоки. Не смятам, че Британия е един от най-големите инвеститори в България, нито един от най-големите търговски партньори на България. Въпросът е повече първо имиджов и второ, аз смятам, че това посещение на господин Камерън дава шанс на България да затвърди своята външна политика от една страна, от друга страна да постави на
на дневен ред двустранни въпроси, които са обтягали нашите отношения. Едно от тях, например, е това за свободното придвижване на наши сънародници и пребиваването им в Великобритания. Вие знаете каква риторика има в тази насока. Смятам, че този въпрос също трябва да бъде повдигнат. В този дух, какво друго можем да спечелим конкретно в ситуация, в която Европа се опитва да опази границите си? Сега доколко успешно това виждаме всички. Спомена Камерън, че гранични полицаи от кралството има в държавите по Средиземноморието, които подпомагат местните служби. В България такива няма. Какво очакваме и трябва да очакваме от това посещение днес в граничните райони с Турция? Според мен правилно е взето решение да се направи една инспекция на граничните пунктове, защото Великобритания всъщност е малко по-далеч, малко по-откъсната от реалността, която се случва на българо-турската граница. За това, че в момента нещата са спокойни, да бих казал, относително в България, сравнение с Македония, с Гърция, с Италия, означава, че все пак има някакви действия, които се предприемат от българската държава и трябва да бъдат запознати европейски лидери, като господин Камерън, които може би не са обръщали внимание какво се прави в България в тази насока и по този начин ние всъщност да привлечем подкрепа на Великобритания в това да Европейския съюз да ни помогне в продължаване на укрепване на нашите граници. Това би трябвало да е нашето искане днес. Каква подкрепа може да поискаме ние? Дали финансова? Защото знаем, че се строи една втора ограда вече много дълго време. Дали да искаме още пари за дострояването на тази ограда? Дали да искаме подкрепа кадрова? Ето, спомена Смион за това, че в Гърция и в Италия вече има и двете, но те няма експерти в сферата на сигурността от Великобритания. И двете, но да кажем, финансовата подкрепа би дошла от европейски фондове и аз очаквам да има такава. Също така очаквам по време на посещението днес на граничните пунктове господин Камерън сам да изяви желание да изпрати британски експерти по сигурността, британски гранични служители да подпомагнат нашите служители. Така че тук наистина е в момента, в който България може да постави искания, които Великобритания да пренесе, така да се каже, на европейско ниво, на ниво Европейски съюз. За да стане по-интересно и за нашите зрители и слушатели, тук е хубаво да влезем малко и в шпионската тема. Всъщност истина е, че британските разузнавателни служби са най-сериозните на територията на Европейския съюз изобщо. Да не кажа, че са водещите три позиции на световно ниво, безспорно. Те действат много силно в района на Близкия изток и то традиционно от години. Ние как можем да имаме полза от това? Всъщност нашите служби, за да предотвратим подобни невралгични и уж изкуствени инциденти, като изоставени багажи, бусове, можем ли някак да се спазарим буквално с Камерън за това? Определено можем. Аз смятам, че също това посещение на граничния пункт ще помогне и за това да се установи един добър контакт между службите, защото на граничната бразда всеки ден се залавят нелегални емигранти и хора, които се опитат да преминат през европейската граница. Така че сътрудничеството в тази сфера и очакваните, разбира се, все по-голям натиск от гледна точка на потенциални ислямисти, които бягат от засилващите се бомбардировки на все повече държави. Виждате, Великобритания се включи, Германия по всяка вероятност ще вземе такова решение, Бундестага да се включи в бомбардировките, увеличаващи се военни действия. Очакваната и сухопътна операция на Съединените щати, която виси в въздуха в момента, но въпреки това надвисва все повече и повече над Сирия и Ирак, ще доведе до по-голяма бежанска вълна, която ще бъде смесена с повече потенциална заплаха за границите ни, не само на България, но и на Европейския съюз. Виждаме обаче, че и при слабата бежанска вълна, факта, че България в момента по никакъв начин не е засегната от кризата, от която са засегнати други наши съседни страни, въпреки това, при нас има огромен поток от хора, преминали границите, без да бъдат регистрирани от съответните служби за сигурност. Това говори за сериозни пропуски.
Когато се охранява такава голяма площ и когато все още съоръженията са в процес на доизграждане и на усъвършенстване, смятам, че това посещение на господин Камерън на граничния пункт ще предизвика дебат за, отново казвам, за съдействие, за все по-голяма помощ в България да се пресече колкото може, разбира се, този нелегален трафик. Нормално е да има такива пропуски. То не са пропуски, просто знаете, едно ограждение може да бъде пробито. Въпросът е да бъде охранявано допълнително. Координацията, начинът, по който работят граничните полицаи, начинът, по който и армейските части ги подкрепят, защото знаем, че има разположени такива на границата. Знаете ли обаче какво мисля аз в тази ситуация? България, за разлика поне видимо от останалите държави по Средиземноморието, изглежда привидно спокойна, обаче тези 2,5 милиона души, които чакат в Турция, са такава опасност, че ако Европа тук не се справи превантивно с границата и охраната на българската граница, ние говорихме и с теб, когато дойде зимния сезон, може да стане страшно. Аз съгласен съм, че Европа има основна роля, но по-основна роля има всъщност Турция. Турция и за това има толкова засилен диалог с Европейския съюз. Не само пари. Турция в момента, след това, което се случи с обтягането на отношенията с Русия, след свалянето на руският бомбардировач, панически започна да търси все по-топли близки контакти с Европейския съюз и с НАТО, бидейки член на НАТО, разбира се. Така че в Турция държи козовете за това да спре, пренасочи, ограничи тази бежанска вълна. Така че диалога с Турция и отстъпките, които прави Европейския съюз, всъщност са за ограничаване на този имиграционен натиск и България ще бъде една от първите държави, която би трябвало да усети намаляването на този трафик. Добре играе с тези козове Ердоган. Имаше някои облегчения във визовия режим, да кажем. Това може би по-лесно ще бъде приложено. Но 3 милиарда, които трябва да съберат европейските членки. Това вероятно ще е сложния въпрос. Ще чуем, може би, Дейвид Камерън и по тази тема тук в България, когато отидат на границата с Турция. Ако ми позволите, аз бих обърнал нещата. Според мен визовия режим е по-труден, защото в момента, да, има някакви разговори в тази тема, но, както виждате, няма единна позиция на страните членки. Видяхте и мнението на премиера Борисов, който също каза, че за пълна либерализация на визовия режим в България не е съгласна. Няма общо решение, т.е. в момента това също виси във въздуха, както и помощта, която вие казвате, 3 милиарда, не е ясно по какъв начин ще дойдат. Германски канцлер каза, че трябва всяка страна да отдели от бюджетите си. Съответно, по-бедните европейски членки ще кажат, че не са съгласни. Така, ние го казахме вече, всъщност. Го, да. И ако трябва да гледаме в собствената си паница, тук правилна позиция на държавата, защото когато се заговори да вадим тези пари от кохезионната политика, която е точно за държави като нашата изоставащи икономически, наистина тук се променят свеж ресурс, който влиза в страната, тъй като чуждестранните инвестиции, за съжаление, остават химера. Според мен има ресурс в европейския бюджет за заделяне на тези 3 милиарда. Всички положения могат да се отдържат други пера, където да се пренасочат тези пари към Турция. Не знам дали тези 3 милиарда биха стигнали, дали Турция не би повигнала летвата допълнително. В момента, в който започна да се дават пари, започва да се вдигат и желанията за повече. Понеже говорим за пари, вие засегнахте темата за българите, които живеят в Великобритания. Традиционно те не се чувстват много комфортно там, още преди да станем член на Европейския съюз. После трябваше да минават едни години, в които да се разхлабват режимите. Какво може да поискаме от Дейвид Камерън днес, в този момент, при тази негова визита, за да може нашите съграждани, сънародниците ни на острова да живеят по-леко, по-спокойно? Освен, че имаше настроение в момента, в който отпадна ограничението за работа на българи и румънци в Великобритания, изобщо в останалите страни членки на Европейския съюз, вие видяхте, че се създаде една паника в британските медии, които тръбяха, че едва ли не ще бъдат заляти от български и румънски ефтина работна ръка. Това, разбира се, не се случи и тук трябва да се постави въпроса, че въпреки, че
няма реално ограничение за работа на българи и румънци в Великобритания. Има много административни ограничения, които са на място, които са за наши студенти, които трябва да валят разрешения за работа, други административни пречки, които британските власти оказват вече на нашите сънародници в градовете на Великобритания и ги всъщност дискриминират с другите европейски граждани. Този въпрос трябва да бъде поставен. Трябва да се премахне тази сянка на съмнение, че едва ли не ние ще потопим Великобритания с ефтина работна ръка. Това не се случи изобщо след падането на тези ограничения. Така че този въпрос, според мен, трябва да бъде или вече може би е повдигнат на двустранната среща между двамата премиери. Сега, тук е ясно, че популистските партии в Великобритания, като тази на Фараш, печелят дивиденти от държави като България и Румъния. Виждаме резултата на изборите. Да. Само, че това, което прави неприятно впечатление, е, че един класически консервативен политик като Камерън се подаде на този популизъм, като че ли явно английското общество го натисна. Точно така. Английското общество, английските медии го натиснаха и в момента, в който тази вълна започна да се увеличава и започна риториката и в собствената му партия, той нямаше как да не бъде поддаден на това, бидейки политик и опитвайки се да сърфира по вълната на човешкото недоволство. Това трябва да бъде спряно и според мен трябва да бъде поставен този въпрос, че българите са равноправни членове на Европейския съюз. Тези реформи обаче, за които настоява Великобритания, няма ли да доведат до още по-голямо ограничение на правата на българи и румънци, когато става дума за това да отидат в друга страна и там да работят легално, на светло? Определено една от основните теми, която британският премиер ще постави, изобщо искат на Великобритания, за да остане член на Европейския съюз, е ограничение на имиграционните потоци от страните членки на Европейския съюз. Това е много болен въпрос и аз съм сигурен, че не само в България, но и в почти всички страни членки на Европейския съюз той няма да посрещне такава подкрепа, защото свободното придвижване, свободното пребиваване на граждани на Европейския съюз в други страни членки е една от изконните права на Европейския съюз. Нещо, което каза самата Ангела Меркел преди няколко месеца, когато Дейвид Камерън постави темата след като спечели изборите. Ако се позволи такова нещо на държава като Великобритания, това ще доведе до една вълна от рестриктивни мерки на пазара. Веднага даваме пример северните държави, които споменахме сега. Те ще бъдат първи, които ще последват този пример и тогава ще говорим наистина за една разединена Европа, ако не на 10 скорости. Затова казах и, че съм настроен скептично относно 2017 година, тъй като преговорите ще бъдат или да се удовлетворят исканията на Великобритания, тя да остане член на един наистина разединен Европейски съюз, който в момента изгражда граници между себе си, спира движението на хора и товари, започва да се парцелизира, така да се каже, говори се за мини Шенген, говори се за различни икономически области, които да не са част от общото европейско пространство, или да се позволи на Великобритания да излезе от Европейския съюз, което може би било по-малкото зло в един момент. Това е баланса и затова господин Камерън е толкова притеснен и толкова активен в своите сувалки, защото на картата е поставено членство на Великобритания в Европейския съюз. И сега, разбира се, важният въпрос за всички нас, ако се стигне до там, ако Европейския съюз до такава степен се разедини, че започне да се разпада, какво ще стане с България? Аз не смятам, че излизането на Великобритания от Европейския съюз ще доведе до разпад. Даже обратното, смятам, че в момента Великобритания отново се държи малко като разглезено дете. Ако си спомнете, даже когато се говореше за квотите за бежанците, разпределението на квотите в Европейския съюз, Великобритания каза, да, добре, ние ще приемем 60 хиляди имигранти, но ние ще ги изберем кои да бъдат те. Ние ще избереме тези, които са лекари, инженери, с специалности и само тях ще вземем. Отново Великобритания се опитва да бъде по-различна, но това е в британската същност. Те искат да бъдат уникални, те искат да бъдат идентични и не искат да се смесват с общата европейски норми. Така че за това британците са британци, защото те са колоритни и искат да бъдат такива. Гърция, Испания, Португалия, частично Италия,
Италия не успяха да разклатят до срива на Европейския съюз след кризата и продължаващата рецесия в тези държави, обаче оставането на Великобритания, нека така и да завършим, може ли да се окаже фатално наистина за целостта на Съюза? Вие намекнахте на няколко пъти, че това е невероятен сценарий. Гърция продължава да клати европейската лодка и то в момента, да кажем, финансово, ако нещата изглеждат що годе под контрол, то от гледна точка на сигурността. Гърция продължава да е слабото звено в шенгенските и европейско пространство с стотиците хиляди имигранти, които минават през страната. Но Великобритания, наистина, пак казвам, че съм песимист за 2017 година. Дано господин Камерън в неговите усилия да постигне с диалог нужните за Великобритания промени, така че тя да остане в европейското пространство, а Европейския съюз да остане единен и след тези промени, които се очакват. Да се направи компромис, да се намери нужния баланс. Взаимен компромис. Да, взаимен компромис. Благодарим ви много за това гостуване. Милен Киремечиев с коментар за отношенията между България и Великобритания.